Здравейте! Вие сте с новините на МТЕЛ. Аз съм Цветелина Михайлова. До края на месец октомври може да се възползват от голямо намаление на всички смартфони Samsung в нашето портфолио. Цените започват от 1 лев на месец. Сред моделите са Samsung Galaxy Trend White, Galaxy S3 Neo, Galaxy A3 и A5. Повече за промоцията може да научите в нашия сайт. 56 журналисти от 40 национални и регионални медии се състезават за наградите в MTL Media Masters тази година. Конкурсът цели да оцени най-добрите материали, които показват как новите технологии, иновациите и науката оказват влияние върху всички области от нашия живот и го променят. Победителите ще бъдат обявени на церемония на 20 ноември. Какво е да работиш в МТЕЛ? Отговорът едва ли може да се побере в едно изречение. Затова създадохме кратко видео, с което да покажем истинското лице на МТЕЛ, като го сравним с представата на семейство, приятели и клиенти. В видеото участват само служители на компанията, а кадрите са заснети в централния ни офис. Цялото видео може да видите в нашия YouTube канал или Facebook страницата ни. Време е и за въпроса в играта на МТЕЛ новини. Всяка седмица ви задаваме въпрос, а в края на емисията един от всички отговорили правилно ще спечели лаптоп Lenovo. Въпросът тази седмица е: колко смартфона бяха предадени за рециклиране в кампанията Смартфони за смет? Верните ви отговори очакваме в нашата Facebook страница. Това е всичко от нас за тази седмица. Довиждане!